сканиране, обработване и запазване на изображение. Кликнете в категорията Search в долния десен ъгъл на работната лента до стартовия бутон. Изпишете Device and Printer, устройства и принтери. Отваря се прозореца Устройства и принтери, където се намира иконата на мултифункционалното устройство. Десен бутон върху мултифункционалното устройство отваря се падащо меню, от което селектираме Старт скан или Старт на сканиране. Отваря се прозореца Ново сканиране, където задаваме тип на сканирането, ориентация, разширение на изходния файл, резолюция, яркост и контраст. Отваря се прозореца Импортиране на изображение, в който задаваме име на сканираното изображение и натискаме Next или следващ. Отваря се папката, където се намира сканираното изображение.